Един бръмбър може да носи 2 пъти по-голям обем и тежест от себе си, да тласка напред, а ние тук изнежените същества с една раница и едни ски опяваме ортелък и големи герои, че се качаме някъде и се пускаме с ски. Глупости, но той където. Връх Арарат е най-високият връх в арменското плато. Той се намира в североизточна Турция и представлява заснежен конус на затихнал вулкан. В библейска книга се говори за планината като за свещено място, където лежи Ноевият ковчег след всемирният потоп. Първото изкачване на върха е през 1829 година от група, ръководена от доктор Фридрих Парот. Сега започва интересната част на този аматьорски, авторски филм. Надявам се, чрез следващите кадри да усетите енергията на нашето пътуване. Знам, че няма да ви е лесно, но моля ви, останете с нас до края. Приятно гледане! Идеята за организиране на пътуване до връх Арарат се появи в края на 2023 година, около 5 месеца преди реализирането. Предвид това, че основният виновник за плануване на това събитие е Краси Стоянов, единственият вариант беше върхът да се изкачи и спусне с ски. Аз, който малко по-късно ще се представя, имах пресен опит с местните туристически агенции от преди 1 година, когато не успях да достигна върха. След размяна на няколко имейла с Фират, собственик на туристическата агенция, с която се свързахме, всичко беше уредено и трябваше да действаме. Тайната съставка. Добро утро, хора! Снощи пристигнахме в Дугу Баязит. Реших да направя това видео на български език, за да се посмеете и на това как говоря български. Слезнахме от климатизиране, а не да ми се смеете само на английския. Тягаме багажа и след малко тръгваме към планината. До скоро! Краси, ти ли правиш филм? Супер! Тия двамата са жълто, виждате ли ги тук? Той се бегна в Шамони, защото в Говедарци не му хареса. Онзи другия с жълтото. Това е малкият мисъм, да знаете. Много е готин понякога. Той е с червената пухинка. Избяга от София в Лондон, защото ми каза, че по-добре се чувствал там. Сега, дали казва истината, не знам. Онзи с колонизаторската шапка, той пък реши, че Париж е неговото място и ходи да виси от време на време по Айфеловата такова да работи. А той, дето ви говори, той е социално слаб пенсионер. Да върнем камерата, да. Може да се представиш сам, това е достатъчно. Да, това е достатъчно. Този човек там. Този е Мемет. Мемет? Така, да ни пази страх. Перфектно, Майна.
лагер и веднага се захванахме за работа. Помагаме на водачите и носачите да съпълнят на палатките. Докато пейзажите и климатичната обстановка се променяха, готвачът ни извика за вечеря. Предстоеше ни първа вечер на базов лагер. Така е на 3200. Аз имам сериозна конкуренция в очите на сина ми, който прави по-такива по-истински снимки от мен, защото накрая това ще огасне. Ей, тук има един негодник от Шамони. Ей, тук има едни пичове, с които си говориме разни неща. What happened? Guides, friends who to prepare the dinner, guides who go to the summit. People must know. Мемет е нашия гид. Добро утро от базов лагер. След закуска ще направим аклиматизация до 4200-4300, според зависи условията. След което ще слезнем да почиваме отново в базов лагер. Чувствам се нормално, древнах няколко часа, не можах да спа много добре, но мисля, че е нормално за тази височина. Сашо изкара някакъв апарат, който не съм използвал никога до сега и много се кефа. 89% кислород, 88% спада малко и 65% удара в менюто, пулс. Професионална работа. И доктора на експедицията в момента проверява здравните показатели на нашия водач Мемет. 91 наситеност, т.е. най-добра наситеност. Да. Най-добра съотношение. Среден пулс. За кушчица всичко е супер. Хитна циганика. Много важен елемент от аклиматизационния процес. Ленко, докато говориш, можеш и това да не го режеш, а да го разтвориш. Отвориш. Мини бара се подрежда, за да няма изненади. В циганията трябва да има едно место с тичинки на лотос. И това ще е това место. Ето тук това, например, е ракия. Сега любимата ми кола, тук въгъла. Във всякакви разфасовки. Значи тези разфасовки могат да се крият само на височина, не тук. Действахме по план. В случая това означаваше аклиматизационна тренировка до поне 4000 метра надморска височина. Е, това се казва тежка хималайска стъпка. Спряхме за кратка почивка на около 4000 метра. Не бързаме. Искаме да направим хубава аклиматизация, за да се чувстваме добре. Айде, проверка на 4200. Рядо беше като пеленаче. Пулс като на тибетски бог. И да видим какво е. Да видим как се чувстваме. Ти си едно на граница. Направихме аклиматизационния преход. Всичко мина нормално. Някои се движеха по-бавно, други по-бързо, но в крайна сметка си оставихме ските на около 4200 метра, за да не ни тежат в деня на изкачването на върха. Може би утре ще е почивен ден, но това ще го обсъдим по-късно. Добро утро! Трети ден в планината. Успях да поспа повече от първата вечер, от което съм доволен. Днес няма какво много да правим, почивен ден. Последната информация е, че ще тръгваме към върха през нощта, т.е. утре сутринта, рано, около 2 часа. Всички се чувстваме добре, настроението е на 6 и нямаме никакви усложнения за сега. Сега си направихме много лека разходка, аклиматизационна, не, по-скоро възстановителна. Почивния ден.
А пак от... С още един, който и той като нас няма акъл. Вместо си стои Париж да гледа по Шанс-Елизе, танго. Седно тук в тия бира да ма гащи и той не знае за кой. Сега ще го питаме за какво го прави, да видим дали ще ни отговори. Защо сте тук? А не сте в Шанс-Елизе да слушате танго, да пиете чонко кафе. Защото ми е кеф. А знаете ли какво ще направим ние сега? Отиваме там, отваряме по една бира. И възстановяваме водно-солевия баланс. И те чакаме да дойде с нас. Аз ще се кача малко. Качи се на нова рутина. Аз ще се поразходя. Набързо да снимам как изглежда кухненската палатка. Постоянно има разни неща за пасване. Тук се готви провизиите. Утре сме нагоре. А тук щяхме да възстановим водно-солевият баланс. Готвача ми отдаде единия сектор от кухнята да сбърка малко нудли. Ай, тук си готвим с него съвместно, ама неговата манджа изглежда сериозна. Я да видим тук на краси показателите. 53 плюс 52. Чакай още малко да постои тази. Виж ги суровата е по-важен. Краси, ти си като студент, бе. С тия показатели. 85. 85, О, 88. Чакай. 78 наситеност на И аз го напрасна. кислорода. Това защото си помисли за ракия. 90. Пичо, дай, шето. Дай, стига, че вече. Ще изпадна в... Утре сутринта ставаме в 2 часа през нощта и атакуваме върха, да видим дали ще се качиме, времето дали ще е благосклонно с нас и мисля, че ще е интересен ден. Един от ние запомнящите се дни, деца, такива лайфтайм. Може да си ги запише човек в главата и нямат изтриване. Надявам се да нямат изтриване, не? Да, хубаво е. Много е хубаво. И в бедствието си има чар. Едно клипче да направя преди тръгването към върха. Колко е часа? Около 2:30. След малко ще хукваме нагоре. Всички сме в добро настроение, добро здраве, така че нека видим какво ни очаква. Само хубави неща. Я да видим тук от бара какво ще хвана. Те в 3 часа не съм алкохолик, не знаете. Да, така. Обикновен пияници. Може би е време наследство, защото първото нещо, което направих, като влезнах в палатката, беше да се фана за бутилка. Магнифисент. Ами, Много благодаря. Това е за уросяване. Радо да имаш Ами, да ти ще бръзнат взема- пръстите. аз ще взема пример от най-опитните. Какво да правя? Момчета, скоро на 2 пъти на 4. Така си пие много уиски сутринта и не може да го стигнем. Стигнахме до мястото, на което си оставихме ските ония ден.
възрастни в долината. Надолу. 4500. Доброто. Микс фуд. Мултивитамин. Да видим дали ще може да използваме ските или ще ги носим до върха. Има и стръмни участъци. Тук на около 4800 метра реших да оставя ските. Времето напредваше и вятъра се усилваше. Чувствах се добре физически и психически. Виждах върха и усещах, че имам голям шанс да го достигна. Останалите взеха решение да продължат със скит. Много скоро ще се пресрещна с момчетата, които идват нагоре и ще решим какво ще правим тук нататък. Останалите прецениха да спрат и обърнат посоката малко преди най-високата точка. Яд ме е, че не успяхме да бъдем всички заедно на върха. Всеки момент от нашето пътуване беше уникално и върха се оказа само допълнително изживяване към цялото приключение. За съжаление, вятър е брутален. Да сложи аз малко ските, да направя някакво завоя, колкото да не съм ги разнасял само от България до тук на празно. И без това доста ги поносих на гръб. Венко е даже с телемарка, ето го и Краси Стоянов, страхотна техника. Слезнахме успешно, живи и здрави всички, изкефихме се много. Браво, пичове, супер сте, така, ей това е. Дай прехвали камерата. Машини. Айде, Вали, ти си герой. Да, Ти си герой. Мерси. от 5. Ами аз с тази група, каза Венко, тръгвам навсякъде, така че
Няма грешка. Само аз трябва да тренирам, защото пауъра нещо да не. И аз. Ами, Да свалям шкембет. Краси, как минава пътуването до сега? То не е минало. То не е минало още. В успех, ама изборите по-късно. Добре. След една-две седмици, когато страстите намалеят, Що бе, Краси? но Целта е постигната спускане с ски от Арарат, Точно така. откъдето е възможно. интересна истината, най-горе ще кажеш ти лед ли беше? Много лед. Голям ледодарник. Аз съм снимал малко. И да ходим и да бием, пак ще се напием. Така ли беше? Точно така. Айде да почнем. Да почваме. Мина и последната вечер на базов лагер, а на сутринта трябваше да слизаме към града Догу Баязит, където също ни очакваха интересни моменти, които ще видите в края на филма. Преди да тръгнем, не забравихме да оставим подаръци на водача Мемет и дори по-важният за нас човек – готвача ни Амет. С бандата решихме да се спуснем с ските от базов лагер до където има сняг. Да направим още няколко завоя. Преди тръгна, съм опънал една бира. Каква бира беше? Ефес. И сега трябва в местната култура да залагаме. Да. Оп. Пак ли ще слагаш ските? 20 метра сняг, Кой ти ги дава? може 30. Кой ти ги дава? Използваме и последното парченце сняг. Това е. Еха. Както Краси каза. Тези ски май станаха каменарки вече. Краси, няма ли да продължиш още малко надолу? Аз искам да пикнеш направо. Знаеш какъв е проблема? Какво се чудиш? Чуда се, ако има някой хаймана, да отиде до това петно и да каже надолу колко снежец има по склона. Аз затова чакам да не си събувам обувка. Като едни истински български туристи нямаше как да не носим турбана Kaufland, неизменна част от екипировката на всеки добре подготвен планинар. Чудено да ви кажа. Дай да държа докато ти прибереш багажа. Тогава сменяме тактиката. Айде, Сменяме 4-4-2. айде, пиди ти като най-мастика. Е така с гледката. Чакай, че трябва да се вижда. Не, добре, то снима. Снимай? Да бе, верно. И какво сега ще кажеш? Какво да кажем? Хубаво е да пиеш бира на фона на Арарат, нали? Абе, що няма бира Арарат? Виж, трябва да ги питаме какви чува. Но ние да не знаем. Айде. Айде, Радо, това вече. Радо? Още съм. Айде. Айде. Здраво. Здраве, Да, ама чакай малко, чай да дойда тук. Хвана. Те хвана. Значи приема само на фототапета. Да. Това не е истина, в смисъл за камерата. Отказваме ли, че това фототапета не е истина? Да бе, естествено, естествено. Сядай ти да почва да пиеш. Това е от сладката бира. Отзад, Саша, какво е отзад? Чакай да видя Краси да не е Фототапет, това не е истина.
Фототапет, нали? Всичко е монтаж. Всичко е монтаж, да, верно. И аз... Така. Айде. Божествено. Чайте, това фототапет да не го духне вятъра. Много е важно да се хване това нещо така, Да се вижда надпис. да се вижда надписа. Обаче и за пиения кофти ще го обърнем. Да. Естетиката преди всичко. Може ли да се опише това нещо? Няма. Да, естетически около. Аз ще ви моля, ходите надолу, щеките да не ги размахвате много, да не скъсате фототапета. То ще го духне сега вятъра. Аз преди не пиех бира. И помня на един лагер на пестисарницата на курса. И ходихме до безбок нагоре по улите и после купахме дупки, бяхме старите без за бира. От тогава попиех бира. Защото се оказа много хубаво питие. Значи, с две думи, аз пак съм виновен. Ти си виновен. Винаги. След успешно пристигане в хотела, беше време за опознаване и развлечения в Догу Баязит. Програмата включваше посещение на културни забележителности, браснар, пазар, среща с местното население и ядене на баклава. А за пълноценно възстановяване завършихме с турска баня. Дворецът на Ишак Паша е едно от културните съкровища на Анадола, строен в продължение на 99 години и завършен през 1784 година. Време е за финалните кадри. Извинете ме за музиката, но тя описва добре случките ни от последния ден. Споменах ли за покупката на ръчно изработените килими? شوازي كاتن فم ضب ببينم خونك يا بويا هذا صمر بي وانا شبكك ربي جلينا هيت النبي ندخو خمك دما جوينا بين الكورانا بجارك ولد والبر شافت من ناچيت انسانيك بيحت من نخوش ياوي نبيني نخوش ياكي Аз съм на класически тумбички. Перфектно, майна. Една от основните цели на цялото пътуване. Нямаше да си го простиме, ако не бяхме спряли. Животът е прекрасен. Няма други.